Здравейте, аз съм внучка на художника Георги Железаров и се казвам Радо Железарова. Сега сме в Лондон по покана на Българският културен институт в Лондон и искам специално да изкажа благодарности на директора госпожа Светла Дионисиева и нейния екип, които направиха всичко възможно да се случи изложбата. Ученик на Йозеф Питър, Георги Железаров принадлежи към първото поколение художници, получили академичното си образование в България в началото на миналия век. Тази изложба е своеобразно преоткриване на забравения или съвсем непознат за широката публика творец. Преди около 25 години имаше изложба в София и тогава за първи път всъщност открих този художник, който незаслужено така тънеше в неизвестност. И много се радвам, че сега тук пред нас има такова богатство в картини. Приятно да влизам тук. Всеки път има нещо ново, всеки път има нещо интересно. Независимо, че познаваме авторите, които идват, виждали сме техни неща, винаги можеш да намериш нещо ново, така и този път. Съдбата на художника е като творчеството му. Пъстра палитра от събития, оставили отпечатъка си върху картините му. От живота на селския човек, през екзотичния чар на Алжир, Мароко, Флоренция и Цариград, до тихото съзерцание на софийските улици и паркове. Всички теми са пресъздадени с удивителна точност на детайла и интерес към обикновения човек. Избрани са разнообразни по тема и по време на рисуване на негови творби, за да представим не само художника Железаров, но и българското изкуство на английската публика. The wonderful thing about art is that it crosses barriers, it crosses nations, it crosses timelines, it crosses country borders. And an artist will speak beautiful things to people and we will understand it regardless of the nationality because we all feel the same things, we're all human beings. Аз мисля, че институтът започна много силно, работи много сериозно и възлагам големи надежди на този институт да започне да се чува повече за България. Според чуждестранните гости, българското изкуство в Лондон вече не страда от липса на популярност. Работата на Българския културен институт тук помага за отваряне на хоризонтите и промотиране на българската култура.